На Дундуков 2 Има такъв народ отправиха същата заявка, каквато и преди седмица във Фейсбук. Искат да правят експертен кабинет с третия мандат. Партии, които го подкрепят, ще се застанат с имената експертите зад тази програма и ще се носят последствията, ако излъжат толкова брутално за пореден път. Към вече обявения отказ за подкрепа към мандатите на ГЕРБ и ДПС, Има такъв народ добави важна подробност при евентуално гласуване на кабинетите. Има такъв народ няма да подкрепи първи мандат на ГЕРБ. Ако той бъде провален и стигне до втори мандат, който по закон и по конституция ще иде в Движението за права и свободи, Има такъв народ отново ще бъде в зала и няма да подкрепи втория мандат на ДПС. И върнаха забравена тема от близкото минало. Амбициите на партията на Слави Трифонов да преустрои държавното управление от парламентарно към президентско. Идеята бе припомнена в разговор за българската избирателна система. Вече се повдига темата за стабилизиране на политическия процес и по-лесно формиране на мнозинство и стабилно управление чрез реформа на избирателната система. В една президентска република, в която президентът и министър начало на изпълнителната власт, тя има много по-голяма легитимация, тази изпълнителна власт, тъй като е събрала над 50% от гласовете на избирателите. Серията консултации при държавния глава приключи с партия Величие. Най-малката парламентарна сила зачеркна варианта за експертен кабинет. Криенето зад експертно правителство не е полезната формула на България. Смятаме, че това е вид популизъм и демагогия, която се разиграва в сградата на Народното събрание. Всяка позиция и всеки глас в тази предизвикателна и твърде неясна все още политическа обстановка е изключително важен. А партия Величие смята, че правилната стъпка е да се състави редовен програмен кабинет. За новините ОНР Теодор Лазаров.